котки пред блок. Мисля, че са 3 на брой. Тази котка е мъжка, а тази би трябвало да е женска. Някой им фърля храна отгоре. Храни ги, ама не са в добро състояние. Трябва да се грижат повече за тях. Ето това са котките, няма да ги притеснявам. Третата котка се скри. Що ги снимаш?